Здравейте! Днес съм решила да ви предложа 7 начина да кажем, че е горещо на английски. Обикновено, когато говорим за времето, можем да кажем the weather is или it is. Аз съм на плажа в Палермо и е изключително горещо. Мога да кажа I'm melting. Melting в смисъл топя се. Знаете, че сладоледа се топи. Отново, ако говорим за времето, ще кажем it's boiling. Boiling е варя. It's boiling out there. И можем да кажем it's boiling outside. It's boiling hot. Или I'm boiling. Друг синоним е it's burning. Burn е горя. It's burning out there. Или I'm burning. Може да кажем и I'm sweating, което автоматично означава, че щом се потим, ни е много горещо. А обикновено в Англия много често не се потим, защото не е толкова топло. Много горещо в Англия много често ще кажат it's roasting out there. It's roasting out there. Roast е отново пека се и в фурната печем разни работи. Това можем да кажем it's roasting out there. Има една фраза it's scorching, която аз често не съм е чувала много често да използват, но имайте я и нея предвид. It's scorching hot here. За още фрази, абонирайте се за канала.